Здравейте, приятели! Днес на Фейсбук страницата обсъждаме новото шоу Домът на мечтите. Моите курсисти в Дизайн Академи доста се вълнуват от него, следят така с интерес какво се случва. Аз също гледах една серия и така и следи реакциите на хората около мен. Но някак си имам усещането, че се измества малко фокусът на интериорния дизайн към ултралуксозния сегмент в интериора. И така хората са така малко се дивят на това съответно. Моето лично мнение е, че не е нужно ние да се движим в този ултралуксозен сегмент. Не е нужно и да се плашим от такъв тип предавания. Смисълът на интериорния дизайн, според мен, е да създадем най-добрата среда за нашето семейство, която да ни харесва, да ни удовлетворява, според собствените си изисквания, бюджет, пространство. Това може да се случи, като се движим и в средния, и малко над средния клас, така че не се притеснявайте и не се дивете на артикулите, които виждате. Чао, чао!